И какво става, хора? Аз съм тако беге и добре дошли в новия ми клип. И той ще бъде на Minecraft Skywars. Ще цъкаме тим. И влизаме тук, кайстимпо. Ще са много бъгнати. Айди, я гледай какво става. Всички се цъкат. Момент, чайте. Тесно, само тим цъкат, бе! Кой това, бе, брат ми? Аре, аз не виждам нищо, бе. О, къде влезай? Какой ти е? Не мога да се наредя! Ето, бе, първи си. Не бях първи. 8. Ай, най-големия, чакай се. Най-хубавият цвят. Розов. Секси. И да му да стане добра игра. О. Добре, ще си моята маска тук. Тун. Ти бъдеш ли? Право тук. Ударих на камък. О, цак. Ей, какъв е смешен този. Направо отивам към центъра, някакво се бавя. Няма ли такова спалски? Един падна. Пах си го пака. Ето аз развих сканал. Чакайте си. Про. Саднах. GG. Който и... Хора, не обираем само стрелите. Критос. Аре, бе!
Помощь! Помощь! Nah, fuck you! Убегу! Сливам топ. Няма смисъл да играе. Това става много тъп. Пак ще играем с телето. Ей, тис. Така ми пускат сървър. Така сте. Skywars, Mywars. Ариде. Ого, это что? Тут лобби. Сейчас. Откъса потръгна. Хора, искам за 2 дни да събера 15 абоната. Ако вие сте съгласни, се абонирайте за мен. И ще правя още много клипчета. Интересни клипчета. Но не лигам. CSGO. Не, на CSGO. Не, може би не. Тут CSGO сме омръзнали. На Minecraft. На мини игрички. Като Skywars. Може би на Hexit. Ще направим една поредица, в който ще оцелям нали? И Hexit е много интересна игричка. Монте. И ще се цъкаме, разбира се. 21 човека. И ако сте съгласни, се абонирайте и харесайте този клип. Така сме така. Това доволно стана. Големи. GG! Победа! Няма, какво е това? Той спечелва Купата на Африка. Момче. Така ще падна. И хора напротив имаме Мицо. Цялко на зела. Къде? Fuck you, man. Shit, не. Не, бъгнах, но се оправих. Това е то. Това е то да си про. Ще съм дърпели. Мале хора. Не искам да ви кажа нещо. Арите! Чакай да издивам малко бокчета. Оле! 2 стака. Тук откача ми, разбираш ли? Лак, шибан лак. Арте! Айде малко бокчета на ето. Удобен мащняк. Фак! Но нищо, не се очакваме, такъв е живота. Такъв е. Ето го. Аз ще взема една вътица пък. Чакай. Къде са? What the fuck? На това му лагна.
Чакайте хора, оставих си календар перли. Или не знам. Къде са? Фък. Fuck you! Мамочка. Чакал на Макс. What the fuck? What the fuck? Петя, марши! Петя! Ну, маршо! О, фак. Фак. Майка ти. А? Нуб. Ах ты нубчик. О, убегу. What the fuck? What the fuck? What the... Оле хора. Оле хора. Какво е това, бе? Оф, хора, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. До следващите клипове. Абонирайте се за мен, да харесате този клип. Довиждане.